момчета, търсим рокли за нова година! Тази година трябва да изглеждам перфектно! Ще си поръчам рокля-русалка! Рокля-русалка? Жули, това не е модерно! Нова година наближава! Жули, имам по-добро предложение! Роклята не трябва да е прекалено дълга, мисля си да е до коленете, с паяци и няколко щраусови пера в долната част. Страхотна идея! Аз искам искряща рокля, искам да бъде бляскава и перфектна. Знам, ще поръчам розова пола, с паяци, розов топ с паяци и розово яки с малко пера и паяци. Яко! Ето, момичета, аз намерих моето нещо. Добавям в кошницата. Ето и моето. А това тук отгоре е за мен. Готово! Знаете ли, момичета, на това новогодишно парти трябва да се покажем по-готини от другата група. Трябва да сме по-готини от всеки друг път. Да! Така искам да изляза с Дани тази година. Насти, писам и от теб и твой Дани. Кой е той? Да, какво му харесваш? Той е красив и внимателен. Настя, стига! Момичета, ще поканим ли Жужа с нас за новогодишното парти? Не мисля. Не искам. Не съм сигурна, че родителите й ще е пусна, тя още малка. Помните ли, когато снимахме клип, тя отдари едно момче и се мута след всеки? Да, малката има още какво да учи. Ще отмъкне всичките ни момчета. Е, значи няма да я вземем с нас. Да измислим нещо. Ще кажем, че няма да празнуваме нова година заедно и ще сме на различни места. Къде ли са момичетата? Момичета, отворете! Трябва ми помощта ви! Момичета! Момичета, някой чука на вратата, да отидем да видим. Добре, хайде! Момичета, кой маникюр да си направя за нова година? Искам нещо искрящо и лъскаво за новогодишното парти. Между другото, също искам и искрящ грим. Ще си направя и страхотен грим, но ногтите ми ще са розови. Аз искам зелено като елха. Жужа? Здравей! Не казвай нищо на Жужа за нова година. Добре. Момичета, здравейте! Жужа, навън е тъмно. Защо ходиш сама? Имам нещо да ви кажа и нямам търпение. Момичета, влюбена съм! О, Жужа, радвам се за теб. Да, красив е. Жужа, той има толкова много пирсинги. Защо? Той има пирсинг, аз не и не ме забелязва. Имам нужда от пирсинг сега. Жужа, изчакай до утре. Да, утре може да отидеш в някой салон. А защо дойде при нас? Късно е. Няма да чакам до утре. Днес ще ми направите пирсинг. Жужа, ние ли? Не можем. Аз се страхувам. Не ми пука дали можете или не. Днес ще ми направите пирсинг, ясно? Вижте, това е страхотна идея. Нека направим на Жужа пирсинг. Да, така тя няма да ни вземе момчетата. Тя иска да излиза с този с пирсинга. Да! Хайде! Момичета, искам пирсинг тук, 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 тук и тук. Чакай, Жужа, не е ли твърде много? Жужа, трябва да знаеш, че ние не сме пирсинг специалисти. Това означава, че трябва да ни се довериш. Момичета, не разбирате ли? Влюбена съм! Хората, които обичат, не се страхуват от нищо. Продължавайте, имам ви доверие. Момичета, дайте ми маската, шапката и ръкавиците. Дайте ми ръкавиците. Дай ми ръката си. Готово! Инструменти? Момичета, нямам време, побързайте. Дезинфекция? Жужа, готова ли си? Не се страхувай, Жужа, няма да боли. Момичета, помогнете ми! Даяна, много искам да имам пирсинг. Той трябва да ме хареса. Фу, готово! Уморих се. Аз също. Жужа, наистина сме уморени. Вземи огледалото и виж. Момичета, красива ли съм? Направихте ли пирсинга там, където ви помолих? Еха, момичета, много съм красива, страхотен нос. Жужа, радвам се, че ти харесва. Отивай при приятеля си, сигурна съм, че и той ще те хареса. Перфектна си, той ще те заобича от пръв поглед. Да, да. Можеш да вървиш. Хайде, Жужа, давай. Не казвай на никой. Кажи, че си била в салон. Толкова съм красива, момичета, ще ми пробиете ли пъпа?
Не, Жужа, стига за днес! Ще дойдеш друг ден! Ръцете ни наистина са уморени! Добре, момичета, благодаря ви! Сега ще си направя селфи за него! Жужа, не казвай на никой! Само посмей! Това е нашата тайна! Не се притеснявайте, момичета, аз съм... Настя, отиди и затвори вратата. Жули, кой грим избрахме? Ще го направя с жълти сенки. Ще имам и черни сенки и блясък. Жужа, си тръгна, момичета. Искам изкрящ грим с изкрящи сенки и сребърни. И аз искам този. Хей, аз бях първа, като казах, че искам такива. Добре, ще видим. Да! Ами ногтите? Не знам. Ще си пробия носа, бузите и двете уши. Ще си пробия веждата. Ще си пробия пъпчето. Костя, само момичетата пробиват пъпа си. Добре, да, ще пробия още нещо. Харесвам другата, красива е. Да, така е. Кой е там? Надявам се, че не е Жужа и няма да ни каже, че ще си пробива и пъпа. Да, дано да видим. Здравейте! Здравейте! Приятели, какво правите тук? Да не сте влюбени! Даяна, аз също искам да си направя пирсинг заради моите приятели. И ние също искаме! Искаме готин пирсинг, за да бъдем различни. Но ние не направихме на Жужа! Страхуваме се от игли! Не можем да пробием нищо, не! Не вярвайте на Жужа! Да! Така ли? Тогава да си вървим. Даяна, какво искаш да кажеш? Вие ме го направихте преди половин час. Банда, следвайте ме! Хей, приятели! Момичета, имаме проблем. Виждам, Жули. Тази Жужа, не трябваше да се занимаваме с нея. Слушай ти, Барбарано. Помолихме те да не казваш на никой. Как да не кажа, вървях? Светлините светнаха върху мен и бях неотразима. Момчетата започнаха да ме питат къде съм го правила. Трябваше да измислиш нещо, Жужа. Разбираш ли, че можем да имаме проблеми с родителите? Няма да има проблеми, просто го направете. Жужа, разбираш ли колко хора са? Да направим пирсинг за всеки от тях ли? Не се притеснявай, Настя, дишай! Когато ги пробиете, им вземете пари. Жужа, а в какво ни забърка? Настя, имаме голям проблем. Даяна, спокойно. Жужа има страхотна идея. Ще спечелим пари от пирсинга. С тези пари ще си купим роклите. Добре, да опитаме, но видя ли колко човека са дошли? Пирсинг! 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 Наредете се на опашка! Е, кой е първи? 20% от цената за мен. Жужа, ние още нищо не сме спечелили. Жужа, ще ти пробием дълги език. Хайде, Настя! Жули, пускай ги! Пирсинг! Пирсинг! Ще отида първа! Не, аз съм първи! Жули, приготви се! Настя, инструменти! Пирсинг! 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 Чакайте, замълчете! Ако вдигате шум, няма да пробием никой! Ясно ли е? Добре, Жули! Окей, добре! Даяна, ето инструментите! Е, кой иска да бъде първи? Аз съм момиче! Яна, ела тук, седни. Всичко ще е супер, не се нервирай. Яна, избери си обица и място за пирсинга. Яна, като водач на бандата, трябва да избереш най-голямата. Тази. Ами... Тук и тази тук. Добър избор, Яна. Добре, да започваме. Жули, тук съм. Дезинфекция. Момичета, измихте ли си ръцете? Да! Дезинфекцирали си инструментите? Да! Бързо ли ще стане? Да! Аз ще си пробия веждата. Не, не вежда. После носа... Аз ще си пробия устната, като Бенка. Костя, това само момичетата го правят. Добре, тогава ще си пробия ушите. Ще пробия... Какво? Това е тайна! Готово! Имам пирсинг, вау! Следващият. Виж се! Еха! Харесва ли ти? Да, от колко време си мечтая. Следващият!
Приятели, аз съм новия водач на бандата. Наричайте ме Хинди Инди. Яна, нямаше ли по-голяма убица? Тази беше най-голямата. Дима, хайде, ти си следващият. Добре. Ей, Дима, ти какво искаш? Искам да си пробия носа, но не искам да е много забележимо. Добре, избери си. Тази. Дима, това е чудесен избор. Дезинфекция. Ще бъде ли готин? Като жужа? Да, дори по-добре от жужа. Готово. Е, какво мислиш? Харесва ми. Отива ти. Виж. Еха, готино. Е, доволен ли си? Да, доволен. Следващият. Следващият. Кой е наред? Побързайте, хайде. Еха. Да, моят е по-добър. Артем, ти си наред. Дима, как мина? Беше лесно. Утре ще си пробие и ухото. Артем. Седни. На кое място искаш да пробием? Устната ми. Устната ти? Коя? Тази. Добре, Жули, дезинфекция. Може ли да пробиете и веждата? Артем, вие сте повече от нас, хайде! Така е, само устната. Аз съм Хинди Инди, утре всички ще се страхуват от мен. Артем, побързай, искам да си пробия ухото. Пробивам си устната и за 10 минути съм готов. Готов си! Какво мислиш? Готино е. Следващият! Костя, хайде! Искам да бъда като Дейвид Батман с две убици. Не Батман, Дейвид Бекъм. Добре, сядай. Побързай, избери си убица. Каква? Това са най-готините, избери от тях. Добре, тази. Тази ли? Да. Жули, дезинфекция. Разбира се. Те ще използват всички убици. Готово. Костя, погледни. Харесва ли ти? Да. Ти си си красавец. Артем, твой ред е. Артем, ти си последен. Побързай. Идвам. Сядай, Артем. Какво ще ти пробием? Не. Нос? Или ухо? Дека бъде ухото ми. Дадено. Колко дупки искаш? Две. Нека направим три. Не, две. Три. Избери кои искаш. Кои са най-готините? Всички. Червените. Добре. Хайде да ги правим. Жули, побързай. Готов ли си, Артем? Артем, готов си. Защо беше толкова дълго? Но стана красиво, виж, харесва ли ти? Защо сте ми направили толкова много? Красиво е и модерно. Да, изглеждаш наистина добре. Можеш да вървиш. Добре, благодаря. Артем, побързай. Хайде, момчета. Да тръгваме. Кой ще плати? Ей, за какво плащане говориш? Никой не ни е казал да плащаме. Даяна ни направи пиърсинг. Не става. Момичета, къде са моите 20%? Жужа, не се нуждаем от парите им. Нека се прибират. Да, нека си тръгват. Наистина сме изморени. А роклите за нова година? Жужа, ще си ги купим сами. Да, така е. Оставете ги да се прибират и ти тръгвай с тях. Чули, Жужа? Момичета, не ви разбирам. Фу, не трябваше да се забъркваме с Жужа. Никога повече с Жужа. Добре, че няма да идва на нова година с нас. Не може да пази тайна. Да, Барбурана. Да подредим. Хайде, Жули, помогни ми. Внимателно. Настя, седни на стола. Толкова е тежък. Жули, по-добре го вземи. Настя, колко си слаба. О, много е тежък. Не, казали са и тези на някого. Тихо, момичета, не сме вкъщи. Не, момичета, не може така. Ще отворя и ще кажа, че няма да правим пирсинг. Точно така, Жули. Какво? Приятели, няма да правим пирсинг на никого. Тук не сме за пирсинг. Може ли да останем с вас? Родителите ни изгониха. Даяна! Жули, кажи, че повече няма да правим пирсинг и затвори вратата. Жули, защо са тук? Даяна, родителите им са ги изгонили. Да! Какво, приятели, тази нощ ли само вие искахте пирсинг? Даяна, но ти го направи. Ето защо сега сме у вас. Страхотно.